Казусът с реконструкцията на лекоатлетическата писта във Враца коментира депутата Мартин Харизанов на пресконференция в централата на местната структура на ГЕРБ. Общината от близо 3 години води борба за осигуряването на средства за ремонт на стадион Христо Ботев, който е един от най-големите в страната с капацитет от 25 000 места. Благодарение на места на бившия министър на младежта и спорта господин Красен Кралев, Министерството беше осигурило 1 милион 300 хиляди лева за ремонт на пистата. Беше обявена обществена поръчка и имаше 6 фирми, подали документи в Министерството на младежта и спорта като възложител и финансиращ орган за този важен стратегически обект за всички от града, дори от областта, смея да кажа. След като служебното правителство поема управлението на страната, обществената поръчка за чакания ремонт е спряна заради променливи финансови параметри, без фирмите да са искали такива. Няколко месеца по-късно, не знам случайно или не, сума близка до този размер беше отпусната именно към община на ДПС в България от министър Радостин Василев. Там вече, в дадената община, лекоатлетическата писта е завършена и жителите се радват на модерна писта за спорт. Народният представител решава да се обърне към ресорния министър Весела Лечева. Каква е причината процедурата за избор на изпълнител да бъде прекратена и какви действия ще предприеме ръководеното от вас министерство за реконструкцията на спортното съоръжение в нашия град? По думите на Харизанов, министър Лечева не проявила желание за съдействие по казуса, а върнала проекта в подготвителен етап. Тя ни обяснява, че причините са, забележете, настъпили поредица от събития в света и страната. Това не е всичко. Уведомени сме, че можем отново да подготвим проект по реда на наредба номер 4 от 7.8.2019 година за финансово подпомагане на изграждането и обновяването на спортни обекти, държавна и общинска собственост. Тоест всички усилия, които са положени до тук от екипа на общината и не само, са реално хвърлени на вятъра. Харизанов определи действията на ресорния министър като обида за врачани и пример как не трябва да се работи в държавата. Не може и не бива интересите на врачани да са заложници на политическата власт и политическите пристрастия на един или на някой друг министър. Моите хора очакват реконструкцията на тази писта. Спортистите на Враца се нуждаят от по-добри условия за тренировки. Всички активни врачани чакаха този ремонт с търпение. От местната структура на ГЕРБ са категорични, че няма да оставят казуса неразрешен и усилията им по въпроса с модернизацията на лекоатлетическата писта във Враца ще продължат.